И така, здравейте! И днес малко сме сменили играта. Влезнал съм в PUBG Mobile, игра тук от 4-5 дена, малко съм се позаребил, малко доста. Тук що влизам и гледам, че мисля, че са реснали сезона. Не съм много сигурен, тук пасът е реснат, почти съм сигурен за него. Сега ще вледа да проверя. Всъщност не е реснат паса. Моя грешка. Но нещо имаше ново. Тук имаме някакви неща. Ще отворим и тук едно-две съндъчета, не даже не е съндъчета. Както виждате, имам 350 минути направени за няколко дена, което не е малко. Тук ми дава да игра. Добре, направо ще стартираме на Third Person игра, 9 мапа, тъй като напоследък доста бавно намира. Хора ли няма или така просто е направено, не знам. Silver нещо съм, ако не се лъжа. Но ето, че веднага ни намери. FIFA малко съм оставя на заден план, но ще направя на нея клип, тъй като съм си продал повечето играчи там и ще правя нов отбор. Да, естествено сме на най-първият и нормален мап. Игра на Third Person, защото на First Person по принцип ми е много по-удобно и много ме радва на First Person, по-реалистично е. Но когато игра на First Person и търся мач по 15 минути, накрая не намеря дори. Супер много време търся мач, докато виждате, че на Third Person намеря доста по-бързо, макар че съм пуснал абсолютно всички 9 мапа. Там плюс допълнителните бонус мапове и малките мапове, и виждате, че пак намеря доста бавно. За сравнително за половин минута намеря от 9 мапа. На First Person да не говорим. Камо ако пусна само на 1-2 мапа. Така, имаме човек, който е с 100 RP. Това е за Battle Pass-а. 100-ния левел е достигнал. Има ето и 95 и 100, значи тези двамата са, така да го кажем, топа. Двамата ще са заплаха. Има е доста, този има 10 000 точки. Изключително доста е играл. Така. Аз ще скачам ето тук някъде. Най-вероятно ще подрежа някои моменти и ще оставя само интересното, нали? Тъй като аз не имам цялата карта, ще оставя най-интересното. Ще видим колко се получи епизода. Може и да оставя цялата. Такова е наистина доста дълго. Ще се наложи да ръжа. Или ако е скучна самата игра, повечето пак ще ръжа. Така. Само че малко това ми пречи за снимането. Ще го качим горе. Така. Само че ни трябва оръжие. Тук няма нищо. Така.
Чувам, че се стрелят повънка. Аз все още нямам хубаво оръжие. И продължавам да нямам хубаво оръжие. Пистолет само. Така, няма абсолютно нищо тук. Нещо виждам зор с вървенето, не знам защо. Така. Тук е някакъв ужас. Да, искам стрелнах. Тук вземе някакви токенчета, които се използват в самата игра, има. Само че има някакъв, който е вървил около мен. Ще увелича звука малко. Изключително лош късмет, няма абсолютно никакви оръжия нямаме. Това не знам за какво беше. Аха, това беше някакво самолече. Ясно. Мисля, че това беше... Да, точно така. Тъй като... Отново чувам стъпки. Оп, ето. Убихме го. Оп, видя го тук отгоре, също мисля, че стреля. Да. Явно е някакво слабо момче. Откъде бе? Аха, видя го. Още е, че нямам никакви патрони. Да. Възползвахме се, че е слабичък. Може би ще взема това. И ще играем на тая МК. Така. Само че чувам стъпки. Мисля, че отиде нагоре. И ме уби. Само че се разпалнах някакси. Някакси се разпалнах. Не, всъщност влезнах в респаун зоната. На този мап е добавена респаун зона. И там ако стигнеш до чекпоинта се респаунваш. Подцених човека, който беше там, тъй като не очаквах. Може би трябваше да си взема неща от респаун зоната. Не очаквах, че ще ме застреля. Мислех, че е от слабичките, но явно се засягахме с някой, който ще стреля повечко. Подцених го наистина. Само че тук всичко е може би обрано вече.
Няма абсолютно нищо. Ще го вземем това. Тъмън си бях намерил хубави оръжия. Малко ме застреляха. О, това е доста добро. Това беше доста добро, което взехме, но не трябва хубаво оръжие за него. Също си взехме и заглушител. Само че стреля по един патрон само. Това е лошото. Ще ни трябва по-хубаво оръжие, със сигурност. Добре, че не може да стреля. Ето тук сега вече може да си вземем хубаво оръжие. Така, ще изхвърлим. Това не може да го изхвърлим. Само че не може да го сложим на всичко. Както гледам. Лошо. Видя го. Така. Там виждам човек с кола. Баси не ме. Изчезна. Избяга. Оградата доста ни пречи. Така. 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 Падна с каска. Така. И този падна също. Хубавото е тук, че доста от хората са лоши стрелци. И това ми дава така едно преимущество, че повечето пъти така още, че съм пълен. Значи това е само за снайпер, окей. Значи Хикс 8 е само за снайпер, сега го разбрах това.
Така, 100 левел жилетка съм. Ако мога да видя само къде си оставих одеви нещата, но не мога да видя. Мисля, че ето тук смених снайпера. Но не е тук. Аха. О, поцелил го. Само че този в момента изобщо не ни очаква. И този падна и сме с 8 елиминации вече. Само че патроните на Екия свършиха. Така. Нямаме никакви патрони. Сме абсолютно пълни. Така, окей. Леко по леко тръгваме към зоната. Сега ще сменим и двата мерника, тъй като на калашника имам само 12 патрона за никъде. Аха. Видя го. Трябва да го убием това задължително. Ще тръгна към зоната. Той не искаше дой към мене. Просто няма смисъл да седя да го чакам. О. Така. Ето, че бутнахме още един. Както казах, доста от тях са лоши стрелци. Добре, откъде настреляш, бе, човек? В момента бяга зад мен и гледа да ме бутне.
Така. Само че в момента не го виждам. И зоната е отново на изключително далечно място от мене. Пич, просто не го виждам къде. Може би умрял вече. Тръгваме надолу, защото няма никакво време. Трябва да мина през моста. А там сигурно ще има някой. На 90% съм сигурен. Да, в зоната вече няма кой да има. На нож бягаме по-бързо. Ако има някаква кола да взема, ама няма. А зоната тръгва и сега след малко. Отново ще ни хване. Шибаната зона. Нямаме никакво време. И кола нямаме. Бе, останаха 26 човека, без мен 25. Оле, това беше доста близко. Тук бях просто фри кил, не знам как не мога би. Изкарахме голям късмет тук. Лошото е, че зоната идва. А ние сме малко далечко още. Да. Там стрелят. Аз трябва да ида наистина още доста. Да превървя. Горе над мен се стрелят. Само че аз първо ще трябва да се регенна малко. Всъщност аз мога да сменя на First Person. Сега го забелязах. Този не знам как го видях. Предполагам смолка има още някой. Сега разбрах, че мога докато съм на Third Person да сменям на First. О, 5 човека.
В момента е в смолка някъде, ако не се лъжа. Беше смолка, да. Така, вече има малко патрони за калашника. Така, като гледаме сме 6 човека. Сме в последния стадий вече на играта. Погледнем някой зад мен има ли, няма. Там ще има на червеното. Там където е червеното ще има човек. Аз и още 4 човека. Добре, явно ще се получи по-дълга игра, може би ще режа открит път. Малко безхаберно бягам открит, но... Може би е там в къщата някой. Не мога да видя абсолютно никой. Ето там се така, както ви казах. Останахме двама. Тоест мотор. Ето там горе. Оле, не. Оле, не. По по-умен начин нямаш как да умра. Оле, не. Ужас. Пълен ужас. Шибаната курва. Еми така, начинащите сме така. Направо ужас. Както и да е. Бива. 12 на кила или 11 кила. Горе-долу бива.